Добър ден! Гледате новините на канал 3 в понеделник, 27 януари. Аз съм Аника Димитрова. От днес до 6 февруари включително учениците в София излизат в принудителна ваканция. Утре същата мярка влиза в сила и за училищата в Пловдив. От Здравното министерство обявиха, че процентът на заболелите нараства, но е малка вероятността за обявяване на национална грипна епидемия. Поради голямата динамика, тия области, които първи влязаха в епидемия, вероятно първи ще излязат. И вероятно няма да има такава седмица, в която всички области едномоментно да са в епидемия. А то, между другото, нищо не променя, защото обявявайки една национална епидемия, никакви различни нови мерки не се предприемат. А последно, знаете, се включиха и Хасково, и останалите общини от Благоевградска област, две общини от Кюстендилска област. И в Ямбол само предепидемични мерки са предприети, но е въпрос, според мен, на време на 2-3 дни и други региони да се включат, но все пак, ако погледнете изцяло, някъде около 1/3 от области България в момента са изцяло или с отделни общини в грипна епидемия. Последните две седмици започва да се чувства превалирането на H3N2 и поне по данните от последната седмица, 88 са положителните проби за H3N2, а 51 за H1N1. От общо 277 изследвани, засегна най-рано и най-силно детската възраст. Ако трябва да сме статистически точни, възрастта между 5 и 14 години е с най-висока заболяемост. Следвана от възрастта до 5 години и след това и младежката възраст. На фона на грипната вълна в България все повече се разраства и опасния коронавирус в Китай. До днес потвърдените смъртни случаи достигнаха 81, а 3000 души са заразени. Почивните дни за китайската нова година бяха удължени до 2 февруари с цел да се спрат пътуванията. Днес генералният директор на Световната здравна организация ще бъде в Пекин, за да обсъди с властите и експерти мерки срещу разпространението на опасната зараза. Пореден ден град Ухан, който е огнище на вируса, е под транспортна блокада. Освен, че общественият транспорт е спрян, а заминаващите полети анулирани, по улиците вече е забранено и движението на автомобили. Подобни мерки са в сила и за редица други градове. На границата на провинция Хубей медицински служители мерят температурата на всички желаещи да влязат към вътрешността й. С цел да се ограничат пътуванията в цялата страна, властите в Пекин безпрецедентно решиха да удължат почивните дни за китайската нова година до 2 февруари. Мисля, че мярката е много разумна. Това ще ограничи пътуванията и събирането на много хора на едно място. От днес всички китайски туристически групи, пътуващи в чужбина, са спрени. Резервациите за полети и хотели, направени чрез туристически агенции, са анулирани. От българското външно министерство информират, че в заразения град Ухан са установени трима българи. Посолството ни в Китай поддържа непрекъснато връзка с тях. Китайските власти изпратиха екипи с близо 1600 медици от други провинции, за да помагат на местните лекари, които изнемогват. На 2 февруари в Ухан се очаква да отвори врати първата спешно изградена болница с 1000 легла. Започна строежът и на втора такава. Тя ще заработи 3 дни по-късно и ще е с капацитет 1300 легла. Ще помагаме с лечението на най-тежко болните. Ще даваме насоки на местните болници за превенция и контрол на епидемията. Носим и много защитни медицински консумативи, за да предпазим персонала. Правителството в Пекин отпусна спешно 1 милиард и 63 милиона щатски долара за справяне с коронавируса. По последни данни, над 40 случая на заболели са регистрирани и в чужбина, включително в Тайланд, Съединените щати и Австралия. Към момента починали извън Китай няма. Български танцьори се прибраха от Китай заради разпространението на коронавируса в страната. 18 деца и 4 ръководители от Петрички ансамбъл за народни танци Пролет кацнаха днес на летище София. Танцьорите нямат оплаквания, но са предупредени да следят за появата на симптоми като кашлица и температура. Всички завърнали се са прегледани още в Китай. По време на престоя им в Пекин, посолството ни е било в постоянен контакт с ансамбъла. При кацането си на летище София са преминали термоконтрол, който следи дали температурата на кацащите пътници надвишава 38 градуса.
Бяхме по покана на организаторите на Международния пролетен фестивал в Пекин, който се организира ежегодно по повод настъпването на тяхната нова година. Но тъй като тази година по препоръка на общината в Пекин, фестивала беше отменен. Всички масови събития бяха отменени с цел превенция. Но иначе в Пекин обстановката беше изключително спокойна. Интензивното отделение на специализираната детска болница в София отвори врати. То спря работа в края на миналата година заради липсата на педиатри и анестезиолози. Отделението вече има необходимия персонал, а за 20 дни е и основно ремонтирано от доброволци. Темата следи Ива Милорадова. Клиниката по пулмология в педиатричната болница вече работи с деца с белодробни проблеми, а от 3 февруари ще поеме и интензивната им грижа. Следващия понеделник вече ще възстановим интензивната дейност. Т.е. тук вече ще бъдат приемани тежки деца с диабетни коми, с епилептични статуси. Имаме и много нова апаратура, имаме нов стол за провеждане на манипулациите, имаме нов негативоскоп, имаме нов пистолет за интраосални игли. Може би някои от вас са видяли снимките на отделението преди това и сега виждате каква е разликата. Не знам дали някой може да си представи какво значи да направиш ремонт за 2 или 3 седмици. И не само ремонт, може да видите и рисунките по стените. Рисувани са от едни от най-добрите художници в България. До ремонта на отделението се стигна след затварянето му през декември 2019, когато двама от анестезиолозите напуснаха. Болницата беше замесена и в тежък случай с починало болно дете, след прехвърляне между столични лечебни заведения. За това дете е направено всичко каквото е необходимо, така че няма нито пропуски. Единството, което хората остава неприятно чувство за разхождане, за разкарване, защото нямаме една детска болница, където всичко това да е на едно място, така че детето къв влезе, независимо дали има нужда от интензивно лечение, от хирургични операции, каквото е да е на едно място. В случая то не е прехвърлено в Пирогов, просто за да се отървеме от него, напротив, той е преместен оттам в негов интерес, за да му се окаже по-добро и в по-голям обем лечение. Сега за първи път интензивното отделение ще има специална машина за бързо вливане на лекарства. С пари от дарения са купени още 4 легла, апарат за кръвно налягане и друг за следене на пулса на бебета. Главният прокурор Иван Гешев изпратил до Конституционния съд искане за тълкуване на текст от Конституцията за имунитета на президента и вицепрезидента. Обвинител номер 1 настоява за разясняване каква е разликата между държавна измяна и нарушение на основния закон. Иван Гешев иска точна дефиниция на понятието държавна измяна и на начина по който разследващите трябва да процедират, ако установят, че държавният глава може да е извършил подобно престъпление. Конституционният съд вече образувал дело по искането на главния прокурор. За докладчик е определена съдия Мариана Карагьозова. От президентството заявиха, че очакват развитие по образуваното дело от Конституционния съд. А питането на главния прокурор идва ден преди държавния глава Румен Радев да отчете свършеното през третата година от своя мандат. Арест за бившия шеф на ВИК Перник Иван Витанов. Специализираната прокуратура го обвини в умишлена безстопанственост и сключване на неизгодна сделка за разходомера на водата. Витанов е задържан за 72 часа. Утре се очаква специализираният съд да определи мярката му за неотклонение. Иван Витанов беше начело на ВИК Перник от 2014 година до началото на водната криза в града през ноември 2019. Официално беше сменен през месец декември. Двама полицаи пострадаха при сблъсъци с демонстранти пред Регионалното министерство в София. Протестът беше обявен във връзка с водната криза в Перник, но в последствие беше превърнат в политическа трибуна. На първа линия беше лидера на движение Възраждане Костадин Костадинов. На последните местни избори той беше кандидат за кмет на Варна, подкрепен от БСП. От МВР съобщиха, че въпреки предупрежденията, протестиращите не са изпълнили полицейските разпореждания. Това е наложило на лютив спрей. След това демонстрантите се преместиха за кратко пред сградата на Министерски съвет. Драгите граждани се опитаха да нахлуят в сградата. При наш опит да ги възпреме,
един от господата, който беше срещу нас, ми нанесе удар с метална тръба в дясната част на ребрата. Нито сме ги провокирали, нито нищо. Това не е нормално просто. Това е. Ми отивам на повторен преглед сега. За сега. Беше настанен в спешния център в Пирогов след удар с метален предмет в областта на гръдния кош. Ние пак искаме да кажем, че сме тук, за да изпълняваме служебните задължения, както и в момента, в който бяхме пред Министерството на регионалното развитие и благоустройство. В един момент мнозинството, след неколкократно помолване от наша страна да прекратят с действията, те се опитаха да нахуят в сградата, след което с един метален предмет удариха колегата в областта на гръдния кош. Пак повтарям, мен ме удариха в областта на главата, както и в областта на корема. 55-годишен мъж се самоуби в сградата на Държавната агенция Национална сигурност. Инцидентът е станал малко преди 14 часа. По първоначална информация, мъжът е използвал самоделно оръжие. Към момента е ясно, че самоубилият се от Перник. Най-вероятно е влязъл в сградата като посетител. По информация на Българското национално радио, мъжът се е прострелял с химикалка, в която има сачма. Смята се, че 55-годишният мъж е член на партия Български национален съюз. Той е бил викан в агенцията за разпит по водната поводена преписка там. Случаят се разследва. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, канал3.bg.